Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Първото послание на апостол Павел до Тимотей, 3 глава. Вярно е това слово. Ако се ревни на някому епископство, добро дело желая. Прочи епископът трябва да бъде непорочен, на една жена мъж, самообладан и разбран, порядъчен, гостолюбив, способен да поучава. Не навикнал на пияни разправи, не побойник, а кротък, не крамолник, не сребролюбив, който управлява добре своя си дом и държи чедата си в послушност на пълна сериозност. Защото ако човек не знае да управлява своя си дом, как ще се грижи за Божията църква? Да не е нов във верата, за да се не възгордее и падне под същото осъждение с дявола. При това, той трябва да се ползва с добри отзиви от външните, за да не падне в укор и в примката на дявола. Така и дяконите трябва да бъдат сериозни, недвоязични, да не обичат много вино, да не бъдат лакоми за гнусна печалба, да държат с чиста съвест тайната на вярата, също и те първо да се изпитват и после да стават дякони, ако се намират непорочни. И тъй, жените им трябва да бъдат сериозни, неклеветници, самообладани, верни във всичко. Дяконите да бъдат мъже всеки на една жена и да управляват добре чедата си и домовете си. Защото тие, които са служили добре като дякони, придобиват за себе си добро положение и голямо дръзновение във вярата в Христос Исус. Надявам се скоро да дойда при теб. Но това ти пише, да знаеш как трябва да се обхождат хората в Божия дом, което е църква на живия Бог, стълб и потвора на истината. И без противоречие. Велика е тайната на благочестието. Той, който е биде явен в плът, доказан чрез духа, виден от ангели, проповядван между народите, повярван в света, възнесен в слава. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче, благай ти със Святия Дух, да ни разкриваш словото си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Той е възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъплените, да умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъплени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечния кой. Благодарим ти за Святия Дух, който си изпратил да ни ръководи, наставлява, назидава, да растем в благодат истина. Благодарим ти, че винаги, по всяко време, на всяко място, можем да се обръщаме към теб, да представяме нашите нужди, да участваме в хвалението заедно с твоите свети, да се радваме на твоето присъствие, Господ Исусе. И сега ти се молим да погледнеш милостиво към всеки един от нас. Идваме пред Твой благодатен престол. Ти кажеш, Лот, си престол на многоразната Твоя благодат.
идваме в името на Твоя възлюбен син. А той ни е казал: каквото и да искате в Мое име ще ви бъде. Ние вярваме в Твоето Слово. Ние вярваме в Твоето обещание. Ти си Бог, който държиш на думата си. Изпълняваш всичко онова, което си казал в Словото си. И затова, Отче благени, сега ти се молим да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните, да разрешиш проблемите на людите си според Твоята благост, за да се прославиш в нашия живот. Ни съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот и Ти ни одобряваш. И Ти се молим в името на Твоя възлюбен син да заличиш беззаконията ни, да покриш греховете ни с кръвта на Своят възлюбен син. Ние се отричаме от тези грехове, отричаме се от всички мисли, думи и дела, които са били противни на Твоята воля. И Ти се молим за напред, Ти да ни ръководиш с Духа си, то всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Благодарим Ти за всичко. Слава на Ти. Амин. Сега. Апостол Павел. Дава нареждане на светиите и така особено със своите поучения разяснява онова, което трябва да бъде същественост в служението на неговите работници. Разяснява същността на служителите в църквата. Ние знаем на друго място в посланията към ефесяните апостол отказва, че тези служения са резултат от действията на Святия Дух в църквата. Но той действа в сърцата да желаят някои от тези служения. И затова апостолът казва, ако някой желая, има желание да бъде епископ, той трябва да отговаря обаче на известни условия. Святия Дух може да е възбудил това желание, но тези неща, които са свързани с неговия характер, трябва да бъдат съответни на това, което Бог казва в Словото си. Обикновено думата епископ, старейшина или свещеник имат значение, които са се придобили в развитието историята на църквата, но те по своята същност са равностойни. Обаче в зависимост от службата, която се върши в църквата, имат различно значение. И си се оформили три служения, които са основни в църквата: епископ, свещеник и дякон. Игнатий Богоносец дава едно такова сравнение, един паралел между Триединният Бог и служенията тук в църквите. Казва, епископът е като Бог Отец в църквата, свещеникът е като Господ Исус Христос, а дяконът е като Святия Дух, защото дяконът се е свързан с служенията вътре в църквата. В Дела на апостолите четем 14 глава, че апостолите в този случай Варнава и Павел, като обикалят църквите, се прибират, казва, ръкоположих им във всяка църква
свещеници във всяка църква, отговорници. И тук апостолът казва какви трябва да бъдат тези люди, които служат вътре в църквата. Епископ значи надзирател, който следи правилно да се извършват ученията, правилно да се благовества Словото, надзирава църквата. И разбира се, в историята се оформили, например, ако тук в София има много църкви, един трябва да надзирава в тези църкви какво се проповяда и тези служители дали отговарят на изискванията на Божието Слово, то ще бъде епископ. Защото той с това се занимава, друго не може да върши. Свещеникът обаче се проповядва. Защото това му е неговото задължение. Дяконът трябва да се занимава с материалните нужди в църквата. Дяконът трябва да познава всеки един член в църквата, какво е неговото положение. Нужда ли се от помощ? Какво трябва да му се помогне? И откъде трябва да се вземе тези неща, които са нужни за това семейство? Той за оглед ни виждаме, че всяка една църква представлява като едно голямо семейство, в което служителите се грижат добре, за да може църквата да живее и този живот да бъде благодатен, полезен за всеки един член в църквата и същевременно да оказва влияние на околния свят. Условията обаче, които трябва да изпълнява или епископът, дяконът, епископа го сложиме като епископи и свещеници, едно, защото те са равностойни по своето задължение и сан, апостолът дава на какво трябва да отговарят, какви положителни качества трябва да имат и какви отрицателни качества не трябва да имат. Тези са условията и изискванията за епископите и дяконите. И ние четем накрая, апостол казва, това ти пише да знаеш какво трябва да бъде в църквата, как трябва да се обхождат людите. Скоро ще дойде, но докато дойде, трябва да се внимава именно на това. Дяконът и епископът трябва да бъдат непорочни. Значи да не вършат грях. Непорочни, чисти от грехът. Да бъдат мъже на една жена. Тук не пропадаме. Ние искаме малко да заобиколим изискванията на Божието Слово. Апостол Йоан казва, всяко беззаконие е грях. Значи, щом заобикаляме Божиите наставления, това е Божия закон, вършим грях. И затова ние можем и някъде се съгласяваме, че някои, които са разведени, пак могат да се оженят и след това да бъдат епископи. Има ги в много църкви, така че няма що да ви прилагам примери. И понеже изискването е да бъде женен епископът и свещеникът, за да знае как се управлява дом, да знае как се отглеждат деца, да знае какви проблеми възникват в домът, защото много домове съставлява църквата и той, ако няма опит в домът как да се обхожда, той не може да разрешава проблемите в църквата. Това е условието. И затова трябва да се спази. Не можем да ръкоположим свещеник, апостол, епископ или пастир преди да се е оженил. Защото има случай, аз ще ви кажа. Ние ръкоположихме един възрастен, беше около 40 години вече,
След това се ожени и се разведе после. Пропадна делото. Значи не спазихме това условие да бъде мъж на една жена. Той не беше женен. И пропадна, и той пропадна, и делото пропадна с него заедно. Разбира се, не е извън от вярата, но той смята, че може пак да върши своята дейност. Обаче словото не одобрява неща, които ние вършиме, без да се съобразяваме с това, което Бог казва в словото си. И сте, брата и сестри, тук няма мое мнение. Ние мислиме така, ще бъде добре. И аз имам много мнение за много неща, ама Бог се съобразява с словото си, не с моето мнение. Няма да се съобрази с вашето мнение и вашето становище. Той се съобразява с точно това, което казал в словото си. И така да бъде разбран, порядъчен, гостолюбив, способен да получава. Това са неща, които трябва да ги има. Тези, да ги наречем талант или тези способности, които са в неговото служение, но те са придобити чрез упражняване във вярата. Да бъде кротък, и ето го изискването, да управлява добре своя дом. А това ще рече децата му да са послушни, да са във вярата. Защо иска това? Защото той трябва да дава пример на всички в църквата. И ако неговите деца не вярват, какво ще кажат другите? Ами те на пастира не вярват децата, така какво ще чакаме, па моите деца да вярват? Не, не става. Именно за тези си изисквания да е. Това е такъв, трябва да бъде. А сега казва, не трябва да е. Какво не трябва да бъде? Нова вярата. Защото има опасно да се възгордеем. Те дригвате в чука по 50, 20, 30 години. Аз съм сега веднага и почнал да ги уча. Значи съм малко по-различен от тях. И това е дразнението, което Сатана използва да вмъкне, и апостолът предупреждава да не падне под същото осъждение с дявола, да се възгордее. Освен това, трябва да се ползва с добри отзиви вън от църквата. Какво мислят невярващите за него? Бях в една църква, има в Пловдив, сега квартал в Пловдив, Коматево. И там ми казваха за един дядо Димитър Кунчев. Знаете ли какво казвали селените за него? Ако вие евангелиците са като дядо Димитър, всички ще станем християни. И аз ми казаха, ми вие защо не сте като него? Значи добър отзив между хората. Той оказва влияние и църквата вече има своята стойност и своето влияние, защото християните са различни от тях, но другите одобряват тяхното поведение. Възхищават се от тях и затова апостолът казва да има добри свидетелства от външните. Не вътре в страх, от външните, от невярващите. Защото ние живеем изолирано, ние сме в този свят, ние сме заобиколени от невярващи. И знаете ли какво е особеното в невярващите? Което вярващите не му обръщат внимание. Невярващите знаят много добре какво може и какво не може да върши вярващият. Наблюдавайте и ще видите. Невярващият лъже. Той си присвоява. Но веднага реагира, като ти си вярваш, казва, ма може ли той вярваш? Може ли да лъже? Не може да може да лъже. Той знае, че не може да. Значи знаят много добре какво можем и какво не можем да правим. И затова апостолът казва, да се ползва с добри отзиви от другите люди, защото те знаят какво трябва да върши епископът и дяконът.
и пастирът. Изискванията на деконите са същите, с някакви допълнения относно тяхната длъжност. Да не е двоязичен. Да няма да не допуска. И така може, иначе не може. Защото някои се поддават на влиянията. Изискването е също да бъде почтен, непорочен. Да държи истината на вярата. Защо е това изискване? Дяконът борави с материални неща. И тук се добре вижда какъв е характерът му и как устоява истините на вярата. И затова е предупреждението, което дава апостолът, да не се подмамва, да бъде лаком за гнусна печалба. И понеже дяконите са във връзка с всички членове в църквата, общуват по-често и постоянно, апостолът отправя едно изискване и към техните жени. Да бъдат сериозни, не клеветници, клюкарство, самообладани, верни във всичко. Четох на времето, имаше в нашия квартал един словослагател и беше много добър подвързвач на книги. Общувахме, давах му някои книги за подвързване, а той имаше голяма библиотека, защото това е характерното на времето словослагателите. Всяка книга, която се събира и участва в нейното печатане, си ги взима като подарък. И там четах една статия, доста 12-та неписана заповед. Не клюкастай. И тук изискването на жените е да не са клюкарки. Защото клюката съдържа малко истина и се прибавя вътре към нея. И там предавах един пример, който е потвърждение на това, че епископът, пастирът трябва да бъде женен. Пристига млад проповедник в един малък град и започва работа. Разбира се, църквата го харесва. Но една вечер на мръкване идва една млада жена, дъщеря на възрастна членка на църквата. Тя се разболява и тя праща дъщеря и да повика свещеника да дойде да се помоли за нея. Но идва помръкнало. И проповедник каза, добре, ще дойде на утре. Не, вика, мама каза сега. Трябва да изпълняваш бъдите задължения. И той тръгва с нея, защото тя е на края на града. И какво става? Пастира намръкнал с дъщерята на еди кой си, излизаше пърно от града. До сутринта го изгонили от църквата. Никой карстай. Не знаеш какви са положенията. И затова словото иска да спазваме точно това, което казва той. Пастирът, ако е жени, ще се тръгне с жена си. Никой няма да разправя никакви врели или никакви пели, но той е сам. И така, жените самообладани, верни във всичко, защото дяконите добиват добро положение в църквата. Той им казва, апостол, те са дразновени във вярата. Тоест, говорят със силата на духът. И затова се иска тази вярност в думът, за да може тази вяра да се проповядва.
Тези наставления са дадени от апостол Павел, за да знаем как хората да се обхождат. Тези обаче наставения се отнасят и за нас. А не кажем, това се отнася за епископа, това е за пастора, не е за мене. Няма такова нещо. Защото в първото послание на апостол Петър, 2 глава, казва, че Бог не прави какво? Цара и свещеници. Едно от изискването ви обаче, което в Библията не е забранено, но вече ти трябва да бъдеш този, който да изпълняваш, да не пият много вино. Същото, ние малко сега не можем да разберем същността и това, което апостолът предупреждава, защото и за жените се отнася същото нещо. Тогава, когато се разпространява християнството, и жените са били като втора категория граждани. Те се използват само за едно нещо и са постоянно в тая мъка и тъга да правят нещо, което другите не одобряват. И пиенето е просто да се освободи от тая тегота на духът, да забрави всичко. И затова апостолът съветва да не обича тези неща. И на времето евангелист значи въздържател. Вие какви сте? Аз не знам какъв е вкусът на виното. Само от Господна вечер е това. Нищо друго. В бюфетите имате ли алкохол? По думите на Словото, съгласно това, което апостол Петър казва, царе и свещеници, на свещениката, като служи в Божия дом, му е забранено да употребява алкохол, вино и каквото за питията. Забранено. Закон, Господ. Защото ако го върши, той не може да различава доброто от злото, чистото от нечистото. И добре, по силата на Словото, ние сме стари и свещеници. И тогава как ще употребявате алкохол? Правите си заключение вие. И затова това е едно от изискваните, които дава апостолът на Тимотей, отговорът и на тези неща, които трябва да отговарят служителите в църквата. Да знаеш как хората да се обхождат в Божия дом. Защо? Божия дом е църквата на живия Бог. Това не е моя църква, нито е ваша. Тя е църквата на живия Бог. А той ни дава тая привилегия да сме в неговата църква. И ни казва как да се обхождаме като такива. Стоп, основа, опора на истината. И затова тези изисквания трябва да се изпълняват от нас. Защото апостол Йоан казва, всяко беззаконие е грях. Затова не се питайте, ама какво е грях? Всяко беззаконие е грях. Всяко престъпване на Божите нареждания е грях. И завършва с една песен. Това е тържествен химн, който е употребен по времето на апостолите. Защото църквата е въз основа на тая тайна на благочестието. Коя е тайната? Бог се яви в плът, изявен чрез Святия Дух и става виден от светът и от ангелите. Тези тайни, църквата, работата на църквата, спасението на човеците става изявена чрез църквата. До Възкресение Христово тази тайна е скрита от целия свят. Но е скрита не само от видимия, но и от невидимия свят.
И апостол Павел обяснява това в посланието към ефесяните, че тая тайна беше скрита и сега се изявява и ангелите са тези, които се желаят никак да надникнат в нея. Тайната, че Христос е спасител на целия свят, не само на Израиля. И това става видимо чрез църквата. И за това казва песента тук, проповедян от ангели, проповядван между народите, повярван в света и е възнесен в слава. И това е нашия Бог. И църквата, чрез тези служения, трябва да изяви Христос на този свят. И затова са тези изисквания. За да може нашето поведение, нашия живот, да изяви тази промяна, която вярата в Христос чрез действието на Святия Дух е извършил в нас. И тая промяна се вижда чрез животът. И затова апостол казва, животът трябва да бъде такъв. Бог да ни благослови. Да внимаваме в Словото и да вършим онова, което Бог казва. Никакво не се иска на нас. Баща Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме. Молим Ти се, разкрива ни Словото със Святия Дух, да го разбираме и да го прилагаме в нашия живот, за да бъдем наистина верни Твои свидетели. Люди, които си придобиват кръвта на Твоя възлюбен Син и си ни оставят тук да свидетелстваме за това чудно спасение, което Ти изживяваш в този свят чрез църквата си. Благодарим Ти за всичко. Слава ни бъде. Амин. Седете. Има няколко бележки, ще ги прочета, след това ще кажете други ги нужди. Една пише за нея и за други. Една сестра моли да бъде подкрепена от цялата църква за сина ѝ. Бог знае какво е нуждата. Верно, Бог знае каква е нуждата, ама ние не знаем, па иска църквата да се моли. Ние ще представим нуждата, но Бог да я разрешава. Но вижте, когато знаем за какво е проблемът, ще се молим по-добре, отколкото като не знаем проблемът. Брате и сестри, да се помолиме за моето семейство. Господи, оставям се на Тебе, Боже, да помогнеш за Деляна, за подходяща работа, за Борис, за подходящата работа, за Георги и за сина му, който е Самуил, с наркоман, да го намрази и да не го употребява. За заздравяване на семейството на Борис и Георгия. Благодаря Ти, Господи, и на братята и сестрите, сестра Севдаринка. Този, който употребява наркотици, трябва да пожелае, да иска да се освободи. Аз съм във връзка с тук комуната, която е в похраните на града в София има. И там миналия вторник бях при тях или понеделник беше, както да е. И знаете ли какво ми казаха?
че се разпространява нов наркотик. Синтетичен, разбира се. Тези, които го употребяват, не се чувстват, че са зависими от него и не търсят освобождение. Това е ново нападение. И затова църквата трябва да се моли, където се умножава грехът, словото казва, преумножава се благодата. Да може, да се молим, да може тези люди да осъзнаят своята зависимост и да потърсят да бъдат освободени. Ако не потърсят освобождение, колкото да се молим, няма да стане. Защото ние малко пренебрегваме тези истини в Словото Божие. Бог казва, че ни е създал по своя образ и подобие. А това значи, че ние сме като Него, със свободна воля. Някой да принуди Бог да прави нещо? Не може. Същото нещо никой не може да ни принуди да правим нещо. Може да ни принуди да прави зло с нас, но не може да ни принуди да правим това, което Той иска. Може да ни забрани да се молим, но не може да ни забрани да се молим. Може да забрани да събираме тук, но като си останеш сам, ти може да се молиш цяла нощ. Никой не може да ти забрани. Това е състоянието, в което се намираме. Ние сме със свободна воля. Не мога да искам онова, което аз искам ти да го вършиш. Има един принцип, който Бог го спазва, но ние трябва да го носим. Не можем да принудим човека да мисли така, както аз искам да мисля. Не може да го накарам да върши това, което аз искам той да върши. По моето виждане. Не мога. То е независимото. Затова Словото казва, приемайте се такива, каквито сте. Защо? Ми Христос ни пре такива. Кога станахме добри, кога почнаме да вършим Него, Той казва, а Той е добър, чакай да го прибира, няма такова нещо. Той ни пре такива грешници и подейства да ни направи по своя образ и подобие. Не можем да очакваме други люди да постъпват така, както аз искам. Те са личност, те постъпват според своето аз трябва да ги приема. Но аз трябва да постъпвам така, както Бог иска. И като вършите това, ще имате много спокойствие и ще спремате людите такива, каквито сте. И Словото казва, не се раздразнявай за нечестивите. Защо се раздразнявате с невярващи? Ми то друго не може да върши. И кой искаш да върши друго, като друго не може да върши? Той е уклон в грехът. Ама аз знам, че е грешник. И защо ще се досъл, че не може да върши добро? И затова Словото казва, не се раздразнявай. Но го приемай такъв, какъвто е. И се моли за него, да може да дойде до съзнание. Защото Бог иска да се спасят всички човеци. Затова ние знаем тази истина. На този, който е пленен, който е в грехът, който е зависим, ще му кажем, че е зависим. И че той трябва да иска да се освободи от това състояние. Но ако не иска, няма да стане. Няколко пъти съм ходил в Дебър. Това е квартал в Първомай. Там има църква. Има един младеж, който обладан. Слушай, наставление. Казват, дават ми знание. Знае. И като го питам, искаш ли да се... А, няма нужда. Те са добри с мен. Дават ми сведения, казват. И какво да правим? Той не иска да бъде освободен, а ти искаш да се освободи и няма да стане. Така че, щом сме в допир с човеците, приемаме ги такива, каквито сме, откриваме им какъв е проблемът и им казваме как може да се отърват, но не да се молим без да... Той, щом не желая, той няма да стане. Така че не си губете времето да представяте, че Бог е много милостив и той ще го спаси. Защото ще има много такива, които смятаме, че ще бъдат спасени, обаче няма да бъдат. Защото
Бог не е в противоречие със своят закон. Той не е в противоречие със самия себе си. И е казал какво да правим и какво да не правим. Но никога не може да излизаме вън от тези наставления, които Бог не дал. Защото ще си губим времето само. Господи Исусе, моля те, освободи от дяволското присъствие моята Христина, направи истинско това дете. Помилвай и привлечи Васил, сестра Розария. Моли се Господ да, тя да пожелая да това нещо. Вижте сега. Моли се непрекъснато към Бога да се освободи. Повече нищо. Повече нищо. Защото има една норвежка писателка Селма Лагерлев. Там в един от своите романи говори за едно момиче, което е ментално недобре. И знаете ли какво казвате? Умът на момичето е при Бога. А го оставил между нас да види как ние ще се отнасяме към него. Да подкрепим сестра Русица, Бог да дари нова работа, да дарява здраве и сили. Да помогне Господ на сина и ангел да получи полагащата му се заплата. Амин. Брати и сестри, нека да се молим за сестра Виолета от Кюстендил. Ето е написано като резултатите от биопсията и станаха готови и се потвърди злокачествен тумор на шийката, на матката и с множество разсейки по целия черен дроб. Да се молим Господ да покаже милост към нея и да изцери съвършено. Амин. За него няма невъзможни неща и неизлечими болести. Милост Господи за мама, вярвам, че ако Бог иска, ще изцери да бъде волята му. Амин. Да бъде волята му. Брати и сестри, да се помолим за изцеление бъбреците на сестра Любка. Амин. Брати и сестри, помолете се за мен да приема Господа да ме избави от страховете и нездравословни вярвания. Да ме избави от злините на невярващите. Приеми ме, Господи, и бъди мой спътник в живота. Знаете ли какво каза Христос? Света ще имате скръп. Не може да те избави от злите на злите човеци. Те друго не може да правят, те правят само зло. За да те избави, трябва те да умрат, за да не може да ти вършат нищо. Така че не искайте неща, които Бог не ги върши. Какво казва Христос? Тая притча за плевелите. Докато дойде свършекът, ще има и плевели, ще има и жито. Не можем да ги казваме да не скупиме плевелите. Защо? Защото този, който не вярваш, може да повярва. Знаете ли защо сме против мъртвото наказание? Защо? Защото много от тези, които са извърши такива престъпления, може да повярват. Вярвате ли това нещо? Днеси преди 15 години бяхме и сега посещаваме затвора в Бобовдола. И знаете, там имаше един затворник Рашо. Убиец.
И ако беше изпълнено смъртното наказание, щеше да се умре като грешник. А той по едно време каза: олекна ме, освободи се от товарът, от вината. Олекна, що Христос отнесе всичко, повярва. Затова, докато е жив човекът, има надежда да бъде спасен. Така че не можем да очакваме светът да ни върши зло. Ще ни върши. Какво казва Христос за себе си? Мене гониха и вас ще гонят. Моето слово не спазиха и вашето няма да спазат. Какво казваха тие Ареопага, когато апостол Павел проповядваше в Атина? Какво иска да каже той празнословец? А вие се оплаквате, че ви нарича така. Ми гейте, некой казва празнословец. Той говори истината, вика, той празни приказки разправи. А ви искате да се отнасят добре към вас. Ема Христос казва, ако стане така, значи нещо сте не както трябва, християни. Затова не очаквайте, че светът ще ви гали, ще ви възнася, ще ви прославя. Няма такова нещо. Христос казва точно обратното. Така че коригирайте своите отношения към светът. Светът е враждебен към църквата. Няма да очаквате друго отношение. Сатана иска да ни унищожи. Той е убиец, така казва Христос. И ви очаквате в този свят, който Христос ни е оставил за свидетели, да се отнасят добре към нас, с нас. Няма да стане. Така че не ни очакваме, но очаквайте, че светът ще бъде враждебен с вас. Ще ви иска да ви унищожи. И това ще бъде последната битка, която ви води църквата в този свят. Благословен Господ, нашия Бог и Спасител, подкрепете ме в молитва за проблема ми с съседката над моя апартамент. Ми наводнява голямата ми туалетна дъми. Ваша сестра, Господа, молите ли си за нея? И да не я съдите. И оставете проблема, Господ да го разреши, но отношението към нея с любов. Все едно, че нищо не ви е направила. И като се срещате с нея, поздравете я и благодарете, че сте заедно съседи с нея. Знам, че ще ми кажете, така говориш, като нямаш съседи, имам. След миналото събрание поисках молитва и помазанията, и като имах хемороиди близо 20 дни. Във вторник вече бях добре, благодаря на Бога, ваш брат. Бог да го благослови, съвършено да бъде изцелен. Брати и сестри, моля ви да се помолим за Стефка Анелия, моята дъщеря, Георги Чавдар. Любояла ли е в внуците ми? По Господ да докосне сърцето им и да ги приема, и да го приемат за свой Господ и Спасител. Амин. Бог да благослови всички. Амин. Благодаря на Бога за спешната операция на гръбначния стълб Цонка. Да се помолим за Магдалена, на 25 години има рак на челюста. Не ли? Бог да благослови тази. Благодаря на Бога за успешната операция на моят син Радослав на една година. Ето разбираме една година.
да се молим за покаяние на моя дом, майка и свекърва Елена. Благодаря на Бога за добрите резултати на лошият холестерол. Сестра Златка, да се помолим за покаяние на моя дом и род. Амин. Станислав. Някой да благодари на Бога? Или да представи се някоя нужда? Да? Друг нека. Добре, нека да се изправим. Отче святи и праведни, застанали сме пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен син. Ти чи тези нужди, които ни прочетахме, отче благи, тези благодарения, преди ни да напишем нещо, ти го знаеш, защото ти така казваш словото си. Преди да е дошла мисъл от сърцето ни, ти я знаеш. Защото ти си се знаеш, е Бог. Ние представяме тези нужди пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен син. И ти се молим, отче благи, най-напред, да очистиш нашите сърца от всяка неправда, всяка нечиста. Ни съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот, а ти не добраваш. Люди, които сме били непослушни, люди, които сме говорили неща, които не знаем и не разбираме, люди, които не сме вярвали в Господ Исус Христос. Това е грехът не само нас, това е грехът и на нашия народ, че благи. Люди, които злословят Твоето име, люди, които сме преследвали Твоите свети. И сега ти се молим, отче благи, в името на Твоя възлюбен син, да покриеш всичко това чрез кръвта, пролята от него на Голготския кръст. Защото ти казваш словото си, кръвта на сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. И сега, отче благи, ние сме застанали пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен син. Ние вярваме в Твоите обещания. Ние вярваме в Твоите Слово. Ние вярваме, че Ти изпълняваш всичко това, което си казал в Словото си. И Ти ни казваш в Словото си, ако людите ми, които се наричат с името ми, изповядат грехът си, признаят го, престанат да го лъжат и се обърнат към мене и се помолят, ще простя беззаконието, ще залеча всичко и ще ги изцеря. И ти се молим, отче благи, да дадеш сила на немощите. Ти чу тези нужди на Твоите свети и не ги представяме пред Твоя благодатен престол. Ти се молим, ти да разгледаш всичко това, което е изявено чрез вяра, с чисто сърце и упование в Твоята благодатна дейност. Отче благи, молим ти се да благословиш домовете на всички, които сме застанали пред Тебе и тези домове, които бяха представени чрез тези белички. Татко благи, ние знаем, Твоята воля е да не погине нито един грешник. И затова ние се застъпваме за всички наши домове, отче благи. Действай със силата Духа ти, привличи людите, които не са приели Исус Христос при себе си. Молим ти се да действай с Духът си в сърцата им. Открий ме истината, че пътят на грехът води в погибел, но че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. И ни ти благодарим, отче благи, че ти спасяваш домовете, работиш с Духът си, за да ги придобиш за себе си. И затова ние ги оставяме в Твоята мощна децица и ти се молим ти да действаш както ти намери за добре, но ги привлечи при себе си, приеми ги,
със свои синове, дъщери и така целите наши домове да бъдат в Твоята църква за слава на Твоето. Молим Ти се да благословиш тези, които са обладани от наркотици, те не съзнават своето състояние, а някои се удоволстват в този грях и за да намами човеците. Но виждаме, че мами и от семействата на Твоите свети и затова Ти се молим, Отче благи, да действай с Духът Си, да им представиш истината, тази зависимост, която ги свързва в грехът и че те са вързани и не могат нищо да направят. Но не знам, Отче благи, че Ти можеш да ги освободиш и можеш да въздействаш в сърцата им, да пожелаят това освобождение. А това стане само с действието на Твоя Святи Дух. И затова ние оставяме тези люди пред Тебе, Отче благи, и Ти се молим в името на Твоя възлюбен Син да въздействаш с Духът Си в сърцата им, да видят своето състояние на пленници на грехът, обвързани с този свят и тази нечистота, която ги осквернява, която ги отдалечава от Твоето присъствие, и да пожелаят от сърце да бъдат освободени. А Ти, Господи Исусе, си освободителят на робите. Това е, което ние четем в Твоето Слово. И затова ние Ти се молим да развържеш връзките, да освободиш оковите и тези люди да бъдат освободени и да ги привлечеш при себе си, да бъдат с Твоята църква. Господи Исусе, молим Ти се за тези, които са болни, за тези, които са искали да ги помни в нашите молитви, ние ги оставяме пред Твоя благодатен пазар. Господи Исусе, примини от сърце на сърце, от глава на глава, нека да усетим в сърцата си нежния полъх на Твоята бащина любов, на Твоята благост, на Твоята милост, на силата на Твоето изцерение. Докато си до всеки един от нас, от главата до петите, всичко това, което увредено, молим Ти се да го възстановиш така, както си го създал още в началото. Защото Ти желаеш нашите дела да бъдат храм на Святия Дух. И ние съзнаваме, че като сме вързали в тези болести и не може да бъдем наистина храмове, защото се ограничаваме чрез действията, които Ти си възложил на нашите тела. А ние желаем да бъдем на разположение на Твоя Святи Дух, за да ни използваш където намери за добре. И затова ни Ти се молим, Отче благи, чрез силата на Святия Дух и в раните на Господ Исус Христос, което сме изцерени, да бъдем съвършено изцерени от всичко това, което е увредено в нашето тяло. Докоси се до това, което е увредено във всеки един от нас, и тази сила от ръката на Господ Исус Христос и тази кръв, която бе пролята на Голготският кръст за нашите грехове, да възстанови всичко, да изчисти и да го изпълни с Твоята сила и с Твоята благодат. Благодарим Ти, че Ти вършиш всичко това. Но Ти се молим да дадеш вяра на всеки един от нас, че ние сме изцерени в раните на Господ Исус Христос и че да се докосва до всяка една част от нашето тяло, което е увредено, и го възстановява за слава на Него. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Отче благи. Молим Ти се да благословиш страната ни, да го святи. Ние си застъпваме за нашия народ. Господи Исусе, ние сме част от Твоята църква, но ние сме част и от този народ. Не желаем Неговото спасение. И с Ти се молим да излееш Той дух на покаяние. Да осъзнаем състоянието си като народ и да се обърнем към Тебе.
Та наистина да настъпат от служител времена от Господнето име. Отче святи, молим ти се заради твоята благост, заради твоята милост, за това чудно спасение, което си дал на целия свят, чрез твоя възлюбен син, и желаем да включиш и нашия народ, Татко святи, да осъзнаем със теб, че всички тези неща, които се случват в страната ни, всички тези неразбори, всичките този грях, всичко това е резултат от нашия грях. А ти желаеш да ни освободиш и затова ни ти се молим. Заради Господ Исус Христос, заради беззаконието, покрий грехът чрез кръвта на своя възлюбен син, за да се очисти страната ни, за да настъпат времена освежителни народа, времена, които са благоприятни за спасението, за да възтържествува твоята църква. Отче благи, молим ти се да благословиш нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. Е, това е резултат именно от този грях в нашата страна. Люди търсят спасение за себе си, далеч от своята земя, и по този начин слагат в своя живот изпитания, неизгоди. И затова ти се молим, къдете да се намират, да действаш с духът си и откриваме истината, че само спасението чрез вяра в Господ Исус Христос освобождава човекът от всичките тегота, от всичките тези изпитания в този свят. Защото Христос е този, който понесе всичко за нас. И ти ни призоваваш, Господ Исусе, да вземи твоето иго. А това ще рече да вървим заедно с тебе. И тогава ни ще разберем, че всяко време, всяко товар ти го носиш. И носиш не само товарът ни, но носиш и нас в този път на святост и истина. И това е, което ти ни даваш, Отче благи, чрез вяра в Господ Исус Христос. И затова ни ти се молим, действай в нашите сърца, дава ни твоята мъдрост, твоята сила на духът, да можем да устояваме твоята истина. И каквито изпитания да дойдат в нашия живот, следствие на греховете, следствие действията на този нечестив свят, да можем да знаем, че не сме сами, а че ти си този, който носи всичко заедно с нас и очакваш от нас да ти бъдем верни. И това е нашето желание. Благослови ни според твоята милост. Ни оставяме себе си, домовете си, църквата си, твоята пробода на десница, Господи Исусе. И ти се молим, ти да действи според твоята благост, за да се прославиш в живота на всеки от нас. Благослови ни. Особено ти се молим за болните, слабите, немощите. Като въздействаш в техния живот, като ги изцериш съвършено, това твое дело да бъде проява на твоята милост и ни да бъдем верни свидетели за онова, което ти си направил във всеки един от нас. Благодарим ти, че ни спасяваш. Благодарим ти, че ни изцеряваш. Благодарим ти, че привеждаш домовете при себе си. Благодарим ти, че ни съхраняваш в този свят и ни водиш от победа към победа за слава на твоята. И сега, Отче благи, желаем като твои синове и дъщери да ти се помолим с тази молитва, с която ни научи твой възлюбен син, и когато се обръщаме към теб, да ти казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името твое, да дойде царството твое, да бъде волята твоя, като на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвежди, но избави нас от лукава, защото е твое царството и силата
и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Светца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истин, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и когото всичко е станало, и кой чрез наше и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти от Дух Святой, и Дева Мария, и стана човек, и живява от нас, и много е била, и страда, и е погребан, и възкръсна в третия ден с Писанието, и се възнесе на небесата, и се яви от дясно на Отца, и пак ще роди в слава, да са живи и мъртви, и царството му ще има край. И Бог Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и когото се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете и живо възкресението на мъртвите и живот в бъдеще. Амин. Нека да благодарим за дарихите си. Ако има нещо, видение или откровение, ако не са. Ако няма, да изпеем една песен. Oh.
Бог намира, който чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овцете, нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенства всяко добро нещо, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто бъде слава вовек. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с щедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете. Амин.